Цветелина Николова е на 14 години, ученичка в 8-ми клас в гимназията по текстил и лека промишленост. Цвети сама избира спорта, който по-късно я прочува като европейски шампион, а именно таеквондото. От деня, в който стъпва в залата за тренировки, нейни партньори са момчетата. Таланта и в този спорт я награждава с титулата клубен европейски шампион и спортист на годината. От 5 години има куче порода хъски, което обожава и обича да разхожда. А мечтата е да стане международен съдия по таеквондо. Първите впечатления от Цвети бяха преди около 5 години. Тя беше тогава в първи клас. Дойде в залата, влезе, няма добър ден, няма може ли да вляза да тренирам таеквондо. Даже тренировката беше започнала, влезе, отиде, застана най-отпред и реши, че ще се включва в тренировката. Аз направо бях изумен. Аз никога не съм я делял от момчетата и може би това до някъде е страшно много и помогна по-късно тя да изпъкне и на един по-късен етап да стане европейски шампион. И трябва да играе с момчета. Това е първото правило. Да играе с момчета, трябва да играе с силни състезатели и не трябва да има компромис по време на тренировка. Тоест, всеки един компромис проличава на състезанието. От моите родители съм научил едно просто правило. Повече пот в учението, по-малко кръв в боя. Аз им го повтарям на всяка тренировка, че в залата трябва да им е по-трудно, отколкото на състезание и наистина на практика така се получава. Тук в залата някой път имаме разбити носове, разбити устни, да, съвсем сериозно го казвам, но после пък на състезанието нещата са точно наобратно. Гласувайте за мен в талантите на Казанлък.